Тати, какво правиш? О, хубаво ли си направи? Браво! А така, още едно. Леко, леко, падна! Внимателно трябва, тати. Така. Едно върху друго. Да. Значи имаме купчета, бутилка и пак купчета. Леко, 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 леко. Лекичко, лекичко. Падна. Дай пак. Пробвай се пак. Едно. Първо едното по средата. Браво. Другото отгоре. Не е по средата, тати. Ще падне. Дай ти помогна. Малко. Браво. Леко. Браво. Леко, леко. Ей, това четвъртото ти е много трудно. Внимателно. Ще падне. Така, за малко да го остави да си. Браво, тати! Айде, леко, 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 леко. Браво! 4. 4. Леко, леко, леко. Браво! 5. Ще може да сложим 6. Дай. Леко, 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 леко. Браво! 6. Дай 5 на мама. Абе, 5 на мама, бе. Това е много ексайдец. Леко, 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 леко. Леко. 7! Купчета, бутилка и 7 купчета. Леко. Не дишай, да не кихнеш. Ау! Леко, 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 леко. Браво! Уау! 8! Браво! Дай 5 на тати. Дай 5 на тати. Ела ми дай 5, тати. Тати, дай 5. Не мога да се стигнеш купчетата ли, бе, тати? Леко, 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 леко. Дай 5. Дай ми 5. Внимателно. Леко. За малко. Внимай главата, внимай главата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Паднаха 2. 9 купчета беше наредил. Леко. По едно, бе, тати. Браво. Уау! Сам самичък. Пак те падат. Гадните. Дай. Леко. Това са 10 купчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 купчета. Леко, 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 леко. Паднаха! Ама не... Така. Ще ти такова ми купчета. Фърляй ги. Не, мамо, внимателно се хвърля. Хвърля се само в коша за купчетата. Прибери го в коша. Браво! Играхме си, сега си ги прибираме. Точно така. 10 купчета, ти ако се прош, няма може да наредиш. Купчета, бутилка и 10 пръщчета. И 10 купчета. Браво, точно така, прибери, дай сега 5. Добре свършена работа. Дай прибери останалите, тати. Или пак ще строиш. Браво! Хе-хе. Много гота. Браво. Благодаря. Падна. Благодаря. Благодаря. Това ли ще ми дадеш на мен? Вилицата. Прибираме всичко.
Браво! Браво! Хе. Бутилката ще ми я дадеш? Къде ще ходим? Аз взе си купчетата. Ще ги нареждаш пак. О, паднаха.